Здравейте, казвам се Пламен Присалов и съм собственик на онлайн магазин за часовници VIP-Watches. Днес искам да ви представя една услуга, която предлага не само стилен, но и изключително личен подарък. Лазерно гравиране на часовници. Представете си как можете да създадете уникален спомен с гравиране на часовник, който да носи специално послание или дата. Това е подарък, който ще остане в сърцето на получателя за винаги. Предлагаме услугата от 2015 година насам, като сме гравирали над 5000 часовника. Нашият опит гарантира перфектен резултат и високо качество на всяко гравиране. С нас можете да сте сигурни, че услугата няма да забави доставката. Всички часовници се гравират директно в нашето ателие, така че процесът е бърз и ефективен. Ако искате да го направите още по-лесно, може да посетите нашия физически магазин и да го гравираме на момента. Не чакайте! Направете своя подарък още по-специален с лазерното гравиране на часовник от VIP-Watches. Посетете нашия сайт или магазин днес и създайте незабравими спомени.